Здравейте, доктор Кръстева! Ние, доброволци от Лео Клуб Панагюрище, ви благодарим за възможността да разговаряме с вас във връзка за Международния ден на Деня на рака. Поздравление за това, което сте решили. Се радвам, че сте избрали това място и че ще имам възможност да споделя, надявам се, интересни за вас неща. Бихте ли се представили с няколко думи на нашата аудитория? Разбира се, с удоволствие. Казвам се Росица Кръстева, завършила съм медицина в София, имам 2 специалности и съм работила в университетска болница в София. Когато ме поканих да направя онкологичния център в тази болница в Панагюрище, бях изключително щастлива, че имам възможност да покажа какво и как може да се прави в България. Ракът е диагноза, която плаши не само възрастните, но и нас, младите. Какво според вас трябва да знаем за рака? За рака трябва да се знаят много неща, но първото и най-важно нещо е, че това е болест. По някой път тя може да бъде диагноза, т.е. хората да нямат симптоми на болест. Както знаете, когато има пневмония, хората имат температура, чувстват се отпаднали. Когато имат високо кръвно, имат оплакване от главоболие. Т.е. те винаги, когато има диагноза, има симптом. И в тези случаи, когато има диагноза и хората нямат симптоми, те реално не се чувстват болни. Рака е много особено заболяване и това, което всъщност трябва всички хора да знаят, независимо колко големи и малки са, че ракът е заболяване, което може да бъде излекувано. Разбира се, че това излекуване е много по-успешно в първи стадии, защото знам, че всички ще ми кажете, че няма семейство, което да е пощадено, да не е засегнато от тази диагноза. И всъщност много често смъртта, която следва, хората асоциират с това, той имаше рак и почина. Само че в някои случаи се пропуска периода, в който има лечение, защото има хора, които са диагностицирани с рак преди 10-15 години и умират от други заболявания. Има хора, които са диагностицирани с рак, ракът се връща, дава метастази и всъщност на фона на лечението техният живот е удължен 4, 5, 6, 7 години. Някой път това е по-кратко. Така че накратко това, което искам да кажа, ракът е много различно заболяване от пневмонията, от диабета, от хипертонията. Затова трябва да се знае, че рака може да се лекува и е много важно да се правят профилактичните прегледи и дано в България да има скринингови програми, т.е. хората да бъдат задължени, когато нямат оплаквания, да ходят на преглед, защото в тези случаи действително рака може да бъде открит много рано. Още нещо много специфично, което мисля, че вие може да запомните и да го осъзнаете, че ракът не дава симптоми, т.е. това е заболяване, което се проявява много тихо и подмолно. Т.е. реално заболяването се развива, но човек се чувства добре. И много често може да свидетели, но той си беше добре, как така изведнъж се появиха метастази. Защото всички органи компенсират и защото човек няма оплаквания. Така че за това ракът е специфично заболяване, много различно, лекува се коренно различно от всички други заболявания и протича много различно. Тоест, може ли да дам един пример за това как се лекували рака в древните цивилизации, без да бъда многословна? Да, разбира се. В Египет хората лекували се доста успешно рак. Описано е, нарисувано е, т.е. има го, това е документирано. Но всъщност те са разбирали, че ракът се появява там, където не му е мястото и затова много са ги оперирали. Т.е. махали са тези тумори, които се появяват. Сега това не е първото нещо, което ние решаваме, защото знаем, че причината да има този тумор е съвсем друга и затова много държим да проведем лечение и да видим как този тумор намалява. Така че разликата е огромна за тези повече от 5000 години. Медицината е напреднала много в последните 20 години и е много различно разбирането за това как да лекуваме тези заболявания. Медицината е много древна наука, всъщност тя е започнала като изкуство. Защото действително да лекуваш означава да прилагаш не са методите, които могат да излекуват. Това са билките едновременно, операциите, които са правени. Само, че как ще ги подбереш, с кое ще започнеш, всъщност това е изкуство. И първите университети, т.е. първата медицинска школа, която е в Болония и първият университет по медицина, който е създаден там, всъщност той е бил към групата на изкуствата.
не към точните науки. Така че това, което бих искала накратко след всичките тези неща, които казах за този въпрос ракът е много различно, много специфично заболяване, много различен начин протича и затова се лекува по още по-различен начин. И най-важното е за хората, още в училищна възраст, да знаят, че е важно да се ходи на профилактични прегледи и че рака може да бъде лекуван. А как според вас трябва да живеем, за да не се срещаме с това заболяване? Срещите с заболяванията никой не ги избира. Всъщност, това, което се опитах да кажа е, че рака съществува така, както се е появил човека на тази планета. И ние можем да намалим риска от различни заболявания, ако действително имаме нормално хранене. Нормален живот, който включва и нормална активност. Някак си хората в последните 3-4 години категорично забравиха какво беше нормално. Нормално е да се храниш балансирано, рационално и да включваш всички продукти. Най-правилно е сезонното хранене, т.е. те са естествени, тези храни, ние имаме 4 сезона и знаете, че в различен период може да ядем от градината или от пазара да се вземат различни неща. Най-доброто хранене, което се препоръчва от всички водещи, не само онкологични институти, е средиземноморския тип диета. Тоест трябва да бъде включена риба, трябва да бъде включен зехтин, сирене, включена и белия хляб. Също знаете какво ядат в Италия, в Гърция и в Испания. Този тип диета е най-правилното хранене, защото то е разнообразно, включва всичко. Включва и различните видове меса от различните видове животни, риба, сирена и всичко друго, което има там. Тоест, балансът реално се постига с цялото това многообразие от храни, които се редуват и това помага всъщност нашия организъм да функционира добре. На второ място е физическата активност. Трябва да ходим. Спорта е нещо, което не всеки го иска и не всеки иска да се натоварва. Тук не говорим за вдигане на тежест или за някакви свръхнатоварвания. Тук говорим за това, че ние трябва да се разхождаме, трябва да имаме активност. Плуването е един прекрасен хармоничен спорт, но не всички обичат да плуват. Значи ли това, че не може да се прави друго? Може да се правят дихателни упражнения, може да има разходки, може да се кара колело. Днес може да карате колело, на следващия ден да се разходите. Тоест, физическата активност трябва да присъства в ежедневието. Това са нещата, които биха ни гарантирали да имаме добро тяло и ако поддържаме здравия си дух, това реално би намалило риск от болести. Но трябва да знаете, че ние сме създадени да боледуваме. Тоест, нашата имунна система е обучена така, че да убива лошите клетки, така да ги кажем. Дали са те туморни, дали са вируси от възпаление. И когато туморното заболяване, защото е по-специфично, знаете, когато човек дига температура, то е защото вируса се среща с имунокомпетентната клетка, протича една реакция, всъщност тези процеси, които протичат в организма, водят до възпаление. И реално, как лекуваме възпалението, като даваме антибиотици, нали така? В случая с рака е нещо подобно и затова има специфични лекарства за рак. Затова нещото, което хората могат да направят е да имат нормален живот, с добро хранене, което е балансирано и абсолютно адекватна физическа активност. Какво трябва да направим, ако все пак сме диагностицирани с заболяването рак? Първото нещо е, мислите ли, че хората, които имат диагноза инфаркт, са по-щастливи? Не. Да. Или с инсулт, или с автоимунно заболяване, или такъв хепатит, който, примерно, все още трудно се лекува. Нали, автоимунните заболявания също са голям проблем. Според мен, все още, и то с голяма сила, е тази догма, че всъщност диагнозата рак е равносилна на смърт. Така че според мен най-доброто нещо, което човек може да направи е, ако чуе тази диагноза, да иска да направи следващите стъпки, да разбере колко е разпространено това заболяване и да знае кое е най-ефективното лечение, което ще му гарантира дълъг живот, но при едно изключително добро качество. Да може да бъде с децата си, да може да бъде с внуците си, да може да бъде с приятелите си. Така че това трябва да направи. Да иска да разбере от неговия лекар колко е разпространено заболяването и как може да се лекува.
Повечето от нас познаваме хора, които страдат от онкологично заболяване. С какво можем ние да помогнем на нашите близки, които са болни? Изключително важно е подкрепата на семейството. В случая не става въпрос всички да си сложим маската за нещастие и да кажем: да, много е лошо, ние сме с тебе. Реално трябва да подчертаете, че този човек продължава да бъде толкова важен за вас, колкото е бил преди диагнозата. Трябва да дадете шанс на този човек да прави това, което иска, без той да се чувства, че е болен. Много е трудно, защото има един момент на съжаление, където всички близки искат да обгрижват тези хора. Има някои случаи, в които действително тези хора се нуждаят от такава грижа. Трудно могат да ходят, имат болки, трудно се предвиждат и трудно се хранят. Но в тези случаи това е необходимо. Аз говоря за другите случаи, където диагнозата е ясна, лечението е започнато, този човек, мъж или жена, има работа, може да работи и всъщност хората около него трябва категорично да покажат, че те са за това, което той реши, защото в повечето случаи хората решават да се лекуват. Някои от тях излизат в отпуска и примерно спират да работят за известно време, други искат да продължат да работят. Подкрепата е не само аз те подкрепям, с теб съм, просто трябва да го видят, че всъщност вие разчитате на този човек. Въпреки тази диагноза и въпреки това лечение, което прави. Тоест, те трябва да се чувстват пълноценни, независимо, че провеждат това лечение, независимо, че има тази диагноза. Това, което инициирах и правим тук в онкологичния център, е една инициатива Победителите. Правим волейболен турнир, където участват както хора, които са потърсили помощ при нас, така и ние, които я даваме тази помощ. В това състезание всички показваме на обществеността в България, че хората с злокачествени заболявания са толкова полезни, колкото и другите, които не провеждат това заболяване. Така че помощта на близките трябва да се изразява точно с това. Подкрепата трябва да показва, че уважаваш човека до тебе и му дава шанс да бъде същия, който преди. Съвременното лечение не иска да влошава качеството на живота на хората. Иска да ги прави толкова пълноценни, да правят това, което искат и им дава шанс за това. Вие ежедневно помагате на болните хора. Как избрахте професията си и имахте ли колебания? Колебания, когато избрах, не, но преди това аз исках да стана палеонтолог. Много ми харесваше това да изследвам какво са правили хората в други векове, в други цивилизации, защото според мен историята има значение, какво надграждаме. Много ми харесваше театър и всъщност бих искала и мечтаях да се занимавам с театър, но в крайна сметка това, че родителите ми са лекари, до някъде е повлияло и на избора ми и аз да бъда такава. Може би медицинската онкология беше един избор, който докато следвах някак си исках това да правя, защото във всички учебници, които учихме, пишеше, че пациентите с рак на гърдата не се лекуват, защото смъртността е висока, с рака на белия дроб не се лекува. В същото време имаше много, в същите учебници пишеше, че хората с левкемии и друг вид злокачествени заболявания ги лекуват. И беше много странно как така едни могат, други не могат. Тоест проявих интерес, разбира се, имаше много повече информация след това и разбрах, че има такава специалност, която в България в последствие се доразви, така че по-скоро този избор вече беше осъзнат, докато учих медицина. Много ви благодарим още веднъж за отделеното време и ценните съвети. Пожелаваме ви здраве и много професионални успехи. Какво бихте вие пожелали на нашата аудитория? Бих искала да пожелая една прекрасна година, да бъдете здрави, да правите това, което искате, без да пречите на другите.